затворена общност, в която допускат, може би, трудно външни хора. Трудно е в момента, до който наистина ни усетят, че сме по-близки до тях и наистина идваме с грижа и внимание. Работата ни е свързана с обхождане на семейства, преди всичко с деца. Един от основните проблеми, с които се срещаме, е майки, които са малолетни. Здравей! Здравейте! Как сте? Добре! Идваме да ви видим? Може, заповядайте! Аз бях на 15, като се мъжих. По принцип аз не исках да се оженя, но те ме дадоха. И после им стана криво, искаха да ни разделят, обаче аз всичко възможно направих за детето си да порасне при баща си. Искаш ли на твоето легло? Да! Да, хайде да го сложим. Хайде, ще ти помогна. Минга е един от добрите примери на деца, които имат поставени ваксини. Всъщност проследява се тяхното развитие, ходят редовно на консултации. Това е основен проблем при много други семейства. Ще запишем ли в детска градина, в ясла първо? Където има свободни места, ще запишем и нея. Пък ако искаш, че може също да дължи твоето образование. Знаеш, че може и вечерно да похочи. Да, до пети клас съм учила. Използваме това изнесено работно място, тази стая, която е в близост до квартала, за да можем да провеждаме разговори тук спокойно с тях. Опитваме се да им кажем колко важно е това да изчакат с забременяване твърде рано, да изчакат с втора бременност. Стигаме и до такива места и малко повече даже. На лекар заведохте я вече? Да. Успяхте да я запишете? Да. И започва ваксини, нали така? Детето Германия роди. Нямаш як за раждане. И това е семейство, на което съдействахме и успяхме всъщност да легализираме, да се преведе, да се легализира и да се издаде акт за раждане на български. Благодарна съм! Работим с деца от квартала, квартал Надежда, като ги водим тук в Център за обществена подкрепа, за да сменят обстановката. Да се докоснат до условията и да видят какво могат да получат на място, както в детска градина, така и в центъра. Малки стъпки правим, но пък има резултати. Успяват да разберат, че има и много по-различен свят от това, което те са виждали до момента. Доближила съм до моята мечта, неосъществена мечта по-скоро, да бъда педагог. Изключително удовлетворение ме доставя тази работа. Виждайки усмивките на децата, това, че те са повярвали, че може да се случва нещо по-различно от техния свят.